На първо място бих искал да се присъединя към вашите пожелания и да пожелая скорошно възстановяване, бързо възстановяване на собственика на Лудогорец Кирил Домочиев. Това е една вцепеняваща новина. Надявам се тази пандемия да подмине с пълната си тежест България и то не само заради футбола, по-скоро за да можем да възстановим колкото се може по-бързо нормалния си начин на живот, който нашето общество загуби буквално за броени дни. Но в крайна сметка виждаме, че държавата реагира адекватно. Българския футболен съюз като регулаторен орган и клубовете също реагираха адекватно. Така че от тук нататък остава да стискаме палци колкото се може по-бързо болестта да бъде овладяна и да отмине. За Евро 2020, което става Евро 2021 и тези мерки, които бяха предприяти днес в конферентната връзка, какво е твоето мнение? Хората се обединяват, че това е най-правилното решение. Това беше очаквано решение. Още миналата седмица мои колеги в УЕФА, с които разговарях, ни казаха, че правят разчети за това какви евентуално ще бъдат разликите в бюджета и по-скоро оскъпяването на организационните разходи на Европейското първенство, ако бъде отложено с една година, тъй като беше ясно, че това е най-нормалният вариант, вариантът, който е най-удобен за всички заинтересовани страни, с оглед на това да бъдат завършени националните първенства във всички държави, по възможност, разбира се, и което е най-важно за УЕФА, Шампионска лига и Лига Европа да завършат под някаква форма през този сезон, тъй като сезона на практика беше сериозно застрашен с блокирането на мачове. В интерес на истината УЕФА реагира доста бавно. Специално, що се отнася до Шампионска лига и Лига Европа, станахме свидетели миналата седмица на едни странни ситуации, аз би ги нарекал даже абсурдни, сюрреалистични. В един и същи ден си играха два мача. Единия беше наистина страхотен за гледане на Ливърпул Атлетико Мадрид. Никой не разбра по каква причина обаче 2500 испанци, фенове на Атлетико Мадрид, получиха разрешение и не само получиха разрешение, но и пътуваха до Анфилд. Изпълниха трибуната за гости на Анфилд. При положение, че беше ясно, че в Испания пандемията избухва със страшна сила и чисто статистически половината от заразените жители на Испания бяха от Мадрид. Това от една страна, от друга страна по същото време си игра домакинския матч на Пари Сен-Жермен с Борусия Дортмунд при закрити врата и в същото време пред стадиона имаше разрешение за фиеста. 5000 фенове на Пари Сен-Жермен празнуваха и организираха фойерверки да подкрепят тима си и със скандирания. Сякаш на стадиона е опасно, а пред стадиона събирането на голяма група хора на едно тясно пространство не е опасно. Аз не можах да разбера защо беше допуснато това. Айде, в единия случай в Париж предполагам, че това е основно в прерогативите на местната власт, на общината, парижкия кмет и на френското правителство. Въпреки, че УЕФА в лицето на своя делегат би могла да има своите съображения това нещо да не се прави. Но в другия случай, в който фенове на Атлетико Мадрид пътуваха и получиха разрешение да напълнят трибуната за гости на Анфилд, за мен беше шокиращо, защото според мен в този момент не трябваше да се допуска подобно нещо. Видяхме, че буквално часове по-късно държавите започнаха да затварят граници. Стана ясно, че пандемията се разпространила навсякъде и от дистанцията на времето се оказа, че УЕФА е реагирала доста бавно и мудно за неща, които са изцяло в нейните правомощия. Иначе, решението за отлагането на Европейското първенство, както вече казах, е абсолютно логично. То ще предизвика доста катаклизми, разбира се, в календара, международния календар на FIFA най-вече. Ще трябва да бъде търсено ново място на прословутото, станало прословуто вече световно първенство за клубове. Мечтания проект на Джани Инфантино, президента на FIFA, който, разбира се, цели освен да реализира огромен бюджет, както рекламен, така и от награден фонд, също така да се опита да засенчи първата в короната на УЕФА Шампионската лига.
Световно първенство за жени има планирано за до година, Европейско първенство за младежи до 21 години. Въобще доста въпросителни. В същото време обаче за УЕФА, както и за националните федерации, беше най-логично да се стигне до това отлагане на Европейското първенство за 2021 година. По простата причина, че това ще даде достатъчно въздух в календара тази година. А ако всичко се развие с позитивен сценарий, националните първенства да бъдат завършени през юни нормално, ако бъдат подновени на време, което никой още не знае и не може да гарантира дали ще се случи. И най-вече това, което е важно за УЕФА, Шампионска лига и Лига Европа да приключат по план, което е важно и с оглед на телевизионните права и рекламните договори, разбира се, с оглед на бюджетите на клубовете. Павка, как работите в Левски в тази ситуация? Хората са призовани да стоят колкото се може повече в къщи. При вас каква е ситуацията? Ами при нас е същата ситуация, както предполагам в повечето български клубове. Аз разпуснах администрацията още в петък, буквално часове след като беше взето решението от Народното събрание за утвърждаване на извънредното положение по препоръка на Националния кризисен щаб. В същото време имахме оперативка с старши треньори и спортни директори. Разпуснахме и футболистите първоначално до сряда, сряда 18 март, след което ги информирахме, че със сигурност няма да се провежда тренировачен процес до 22 март, неделя включително. Трябваше да ги съберем на първа тренировка на 23-ти при евентуално нормализиране на ситуацията, но като гледам как вървят нещата, мисля, че има вече официално писмо от Българския футболен съюз, което би трябвало да пристигне при нас утре с препоръка от медицинската комисия да се прекрати всякакъв тренировачен процес до 29 март. Така че предполагам, че това е реалистичният срок, в който бихме могли отново да съберем футболистите, защото в момента всички сме длъжни да спазваме указанията на националния кризисен щаб. Имаме институции, на които би трябвало да имаме доверие и да проявим малко самодисциплина. Сигурен съм, че не е лесно на никого да стои затворен вкъщи, но в крайна сметка, ако това е цената, която трябва да платим, за да преборим този вирус, то мисля, че всички ние трябва да дадем тази жертва. Това е най-малкото, което можем да направим. Разбира се, тепърва започваме да си задаваме въпроси как ще се отрази икономически тази ситуация на футболните клубове. Разбира се и на държавата, но това мисля, че второстепенно, на първо място е здравето на хората. Как контролирате тренировъчния процес, ако можем така да го наречем? Какво правят футболистите? Какви упражнения? Въобще да ни разкриеш, тъй като хората се интересуват какво прави един професионален футболист, който не може да тренира. Раздадени са на всички футболисти, разбира се, индивидуални планове за подготовка. Доколкото могат, те би трябвало да спазват. Естествено, няма да им е лесно в домашни условия. По принцип би трябвало всеки от тях да намери начин и удобно време да поне беговато работа да извърши в парка, когато няма хора. Най-важното е, разбира се, да няма досег с хора. Аз днес ходих на стадиона, тъй като имах работа по лицензирането, изтичат срокове за УЕФА и трябваше да предаваме документи. Разбира се, бях сам в офиса. Но след това отидох да потичам на стадиона и се засякох с Халит Ям. Махнахме си така отстрани. Той беше дошъл да потича. Предполагам, че всеки от футболистите е намерил начин да прави упражнения вкъщи и, разбира се, да прави кросове, за да може да поддържа някаква форма. Кой какво е свършил, ще видим живот и здраве, когато всичко това отмине и се съберем отново на първа тренировка. Но в момента това наистина не е важно. Важно е играчите да са добре, техните семейства да са добре, да се чувстват комфортно. С Тиам разменихме няколко думи и той ме питаше кога ще е евентуално първата тренировка. Аз му казах, че най-вероятно ще отложим, няма да е дори в началото на следващата седмица, по-скоро за по-нататък, тъй като той се съгласи с мен, че на никого няма да му е комфортно, ако трябва да се събират 25 футболисти в една съблекалня. А сега в момента като че страха е по-голям от професионализма, със сигурност по-силен от професионализма и не би трябвало да подлагаме футболистите на това нещо. Павка, за финал, липсата на мачове ще застраши ли стабилността на Левски? Знаем за кампаниите и всичко, което се развиваше в добра посока за клуба с участието на феновете. Сега как ще бъде в този месец или месеци без мачове?
Честно да ви кажа, нямам отговор на този въпрос. Избягвам и да си го задавам, въпреки че съм седнал да правя някои изчисления. Мислим дистанционно с колегите постоянно маркетингови активности, с които не само да мобилизираме феновете, а да организираме някакъв свеж приток на пари към клуба, защото разходите си вървят, приходи няма от никъде в момента. Феновете направиха повече от достатъчно. На практика в момента Левски съществува благодарение на тях. Всички разбрахте, че в последния един месец бяха събрани над 1,5 млн лева, което е нещо, според мен, без прецедент в футболната история на България. За съжаление, обаче, с липсата на мачове бяхме принудени да затворим и клубния магазин. Онлайн продажбите са много трудни за реализиране по простата причина, че и куриерските услуги са блокирани в момента, което, разбира се, е нормално с оглед на създалата се ситуация, но всичко това ни поставя в изключително трудна ситуация. Ние бяхме миналата седмица, буквално преди въвеждане на извънредното положение, пред подписване на един рекламен договор с нов рекламодател, не в кой знае какви огромни размери, но достатъчно важен, така че да нарани клубния бюджет доста сериозно. Хората се обадиха коректно след въвеждане на извънредното положение и спирането на първенството и казаха, че са готови да подновят разговорите, които бяха пред финализиране, след като се нормализира ситуацията, защото в момента е ясно, че какъвто и да е договор за реклама и какъвто и да е рекламен бюджет от тяхната страна би бил безсмислен за Левски, освен с морална стойност, разбира се, тъй като мачове няма и на стадиона събития не се провеждат. Това е едното. Мислим някакви варианти за суплицензиране, т.е. отдаване на марката Левски на производители, които произвеждат стоки. Сега няма да разкривам повече подробности, защото в момента сме все още в процес на преговори, но по всяка вероятност това ще е един от начините да осигурим някакви свежи постъпления. Мислим и по други варианти, разбира се, но положението за нас е особено тежко, защото ние в момента няма как да получим от някъде свеж приток на пари. И остава да изчакаме да видим как ще развие ситуацията. Би ми се искало Българския футболен съюз и Професионалната футболна лига да бъдат малко по-активни от един момент нататък в това да защитят икономически интерес на клубовете, защото аз съм абсолютно убеден, че не е само Левски в тази тежка ситуация. И другите клубове също правят калкулации и ще стигнат до извода, че нещата са доста сериозни. Те са сериозни не само, разбира се, за българския футбол, а за българския бизнес като цяло. Да, като цяло. Тези оценките първо да е правилно.